Здравейте, поредната парламентарна сесия завършва. Няколко въпроса мисля ще да представя от нея, които бяха гласувани. Един от тях е свързан с решението да се удължи до края на тази година и следващата година помощта за бедни хора с храни от Европейския съюз. 500 милиона евро на година дава Европейския съюз за тази програма. Тя започна през 2010 година, беше спряна заради германски възражения, сега беше удължена. 1 милион жители в Европейския съюз са сред най-бедните. Много хора изпитват огромни трудности да свържат двата края. Проблема е, че тази програма ще работи не с всички страни от Европейския съюз. Както каза комисаря по земеделието Дачиан Чолош, 6 страни са отказали и между тях е България. Така че програмата ще работи с всички останали страни, без тези 6, с 21 страни членки. Ще се раздават помощи, ще се раздават хранителни помощи за хора, които са най-бедни. Радвам се, че това нещо беше взето като решение от Европейския парламент. Тази програма ще влезе и в следващия бюджет. Искам само да напомня, че близо половината от храните, които се купуват и произвеждат и появяват на пазарите в Европейския съюз, се изхвърлят. На миналата сесия аз обърнах внимание, че беше прието едно решение за създаване на хранителна банка и използване на храните преди да се изхвърлят. Мисля, че и в България трябва да се замисли много за създаване на една подобна система. Друга тема, която беше важна на обсъжданията в парламента, беше свързана с насочването на усилията на Европейския съюз към предложението на Жозе Барозо за специална програма за младежката безработица. 8 страни членки посочи Европейската комисия, в която ще има специално внимание към младежката безработица. 82 милиарда евро са потенциалните средства до 2014 година, които могат да се използват за това. Само че на дебата в парламента стана ясно, че това са средства, които не са нови, а те са все още неизползвани, недоговорени средства. България има около 30%, около 2 милиарда от структурните и кохезионния фонд, които не са договорени. За мой изненада не влиза в тези 8 страни, които комисията е посочила, въпреки че имаме над средната за Европа младежка безработица, над 25% е в България. Написах писмо до Европейската комисия, за да попитам дали при какви условия страни като България ще могат да насочат усилията си в договарянето на останалите средства върху безработицата и то по-специално върху младежката безработица. Мисля, че това е един много остър, много важен проблем за страната ни. Две теми ми се ще да споделя, които се случиха не в пленарната зала, в залата на парламентарната ни група. Взехме много ясна позиция по ксенофобския холандски сайт на Партията на свободата, групата на социалистите и демократите по предложение и наше прие една много силна декларация. И тя за сега е единствената политическа група в Европейския парламент, която се произнесе толкова категорично против този сайт. Между другото, бих препоръчал на всички да изпращат в този сайт, но не оплаквания от български граждани от източноевропейци, а оплаквания от тези, които са направили един сайт, който разделя европейците и нарушава основните им права. Второто решение, което беше взето на групата, беше по акта. Знаете, една много спорна тема, спряна в България, но не окончателно. В Европейския парламент има много горещи дискусии по нея. Отново групата на социалистите и демократите, след групата на зелените, се произнесе, че този текст не е приемлив във вида, в който е подписан. Мисля, че това е голяма победа. Продължаваме нататък, докато не се получи мнозинството в Европейския парламент за отхвърлянето на този текст. Искам само да спомена и нещо, което се появи в медиите последната седмица за интернет полиция и създаването, и няма такова нещо. Една обсерватория информационна малка се слива с служба по марките и дизайните на Европейския съюз и се създава една структура, която няма да има полицейски функции, която ще може да събира, обработва информация, свързана с фалшифицираните продукти и злоупотребата с авторски права, не в интернет. Ще напомня, че българският продукт, който е защитен за сега, единствено това е горнооряховския суджук или горнооряховската луканка.
Така че не трябва да се притесняваме, не се създава интернет полиция. Продължаваме битката в Европейския парламент за отхвърляне окончателно на споразумението акта.